Как се озовах на това тъмно, страшно място? Как ли ще се измъкна? Чакай, накъде води тази врата? Нека я отворя и да видя какво се крие вътре. Зли въркулаци, много са страшни, чудовища, пирати, страх ме от врачки. Спуки скелети трагат в гардероба ми. Ужасявам се от прилепи, особено когато покрай мене прелети. Дявол с голяма пика или вилица ме боде. Ох, как боле! Страшни триглави кучета лаят с големи пасти. Ох, колко са страшни! А зомбитата са ужасни. Те са мръсни, не са изящни. Толкова е страшно. Труп с висящо око, като куца към мене викам "Oh no". Заобиколен съм от зло. Толкова е страшно, ужасяващо. Всичко тук е мрачно. А па само да не почвам за вампири. Цялото ми тяло от треперене свири. Как може човек да става прилеп? Ума ми не го побира. Как е възможно? Те живеят в ковчези, в страшен спуки замък. И как нямат никакво отражение. Като се гледам в огледалото, изпитвам напрежение. Да не се появи дама пика. Боже, от страх ще се напикам. Какъв ужасен страх аз изпитвам. Зли въркулаци, много са страшни, чудовища, пирати, страх ме от врачки. Спуки скелети трагат в гардероба ми. Ужасявам се от прилепи, особено когато покрай мене прелети. Дявол с голяма пика или вилица ме боде.